Здравейте хора, днеска отново ще играем на реалистика. И днес ще отиваме при моя приятел, който се намира сега на морето, на една къща на морето и ни чака ние да отидем също при него, така че направо да тръгваме, защото ни очаква не много път, ама всяка цяла сме с тая кола, на автоматик караме, защото тя е комфорт. В смисъл комфортна кола, голяма кола. Отзаде стъклата са съвсем маличко затъмнени. Ама съвсем маличко, то не се вижда даже. Ама отвътре се вижда, че са затъмнени между другото. Виждате ли? Очай, че къде ходя в нивата. Тя е дръжтя. Врум. Вой. Глей, бате го прави. Така, той не ни чака по-точно. Тук ми ни чака е там на една къща. Му видите Volkswagen светло-сивия. Ето той ни поскача, че не вижда вече. Здрасти! Хубав ли е голфа? Вие сега не мога да го чуете, защото така. Иначе голфа каза, че е хубав. Добре, аз къде я паркирам? Добре, посочи ми на там. В смисъл, посочи ми тук, до голфа да паркирам. Не, аз ще паркирам тук, няма го слушам. Тук ще паркирам. Защото съм джип все пак. Готови сме. Ето ни. Аз отново съм кокошка, както в миналото видео. На реалисти. И тук сме паркирали. И сега, моето момче, ще ви се обадим, когато почва да се стъмнява лека по лека и да ще такова видеото и пак ще ви и пак ще го пусна, когато леко почва да се затъмнява. И когато почва да се затъмнява, хора, ще отиваме да знам къде ще отиваме. Сигурно тук ще се останем. Не, ще се останем тук до вечерта, в смисъл до когато почва да се затъмнява и после ще отиваме до къмпинга. Айде! Знаете ли колко решихме? Направо няма да чакаме да ставаме тъмно. Направо, ама кой ще кара по-точно? В смисъл, и двете коли ли ще отиваме или само едната? Не знам, може би той ще се качи. Що двете коли за кого? Дай неговата да си остане тук. Ето го. Нека да се остане тук неговата кола, защото така или иначе няма да е такова. Така че той направо се качва тук. Ето го нашия пич. Нашия тарикат. Опа, що излезе бе? Така. И нека да тръгваме сега вече. Ето го. Не, хора, най-тъмно по и той иска да се вземе колата. Добре, чакам. Бо! Той излетя вече. Обаче трябва да ме изчака. Добре, чакаме. Аз скоро си го настигна. Що скочих, ба? Що скочих от тази кола? Така много бавно ще си караме. Аз бавно, защото и него иска постоянно да го чакаме. Даже ще спра. Да. Сега ще го чакаме постоянно, защото е гати бавняка. И
искам, ама стигнат за него беше. Как издръжи. Не, то пада. Ето го, видяхме го. Толкова е бавен, че направо мисля да го чакам там. Чакай, така са бавничко, бавно. Да се качи поне на моста. А? Така са прави. Втора. Трета. Четвърта. И първо да... Ето тук пише, че питат хората колко лева струва хотела и самия къмпинг и ние сега ще ги питаме. Така че, докато ги питам хора, вие ще ви паузирам и пак ще такова. Така хора, пита, той е дошъл, изкарам ръкова, майко. Той е дошъл, тук що, докато плащах, точно една секунда преди да платя за къмпинга, буквално той ми се обади, че има пари за някакъв нов пасат и за този. За този пасат, който аз дори го имам. Ето и за този пасат, хора. Има пари. И сега трябва да отиде да си го купи. Но... трябва да... Да, но първо трябва... Ето, тък го се съмнява. Сега... Той каза, че ние вече да го завеждаме на места. Неговия гол сега ще го деспалне. Се качи при мене. Той се качи по-точно зад мене. Ето го. Здрасти. И нека да тръгваме направо. Да спим една нощ. Смисъл, ти няма да спим? Не. Тук са. Аз тук просто платих 5 лева да иззема храната. Не съм дошъл тук да изпа. Ладенички, хуйчко. Айде, ще го взема на това. Ям. Айде, наядохме се. Айде. Пътеките. Егачи пияец. По-лека. А? Четвърта. Пета, четвърта, гузевец. И първа, и втора, и трета. Така сте, бе. Белже. Не, аз като най-чечец. Дайте ми какво, ще спрем за малко. Не бе, не тука бе. Или пък отивам аз. За малко искам тук да видя милите.
Unlockнал съм нов джип. Ей, този джип съм unlockнал, хора. Range Rover. В него ще се возим. Затъмнели са му стъклата отзаде. Топет. Така че сега отиваме в магазина. Колкото знам, беше пак в морето, където ние бяхме за почивка, нали? Но, да, значи... Чакай, това не е една ръчна, бе? Или на автоматик? Чакай, той ще види. Ръчна? Или автоматик? Чакай, добре. Хора, разбрахме, че си е автоматик, но аз искам на ръчка. Защото има и режим за ръчка, което това е много яко. Опа! Защо винаги ги губя тези пътища? Етка, много обичам да засилва. Лекай, не на тук. Ека, той се е деспалнал. Чачи, помислих, че някакъв му е взел голфа и направо настахме. Къде се забива? Ей, така ще оставим колата. Това малко е... крипи, така съм ти влада като. Хора, не! Той не е... Не. Той ни излъгал, той каза, че... Не бе, той не е просто... Той си купил Volkswagen Golf! Но хубав Golf! Ето сега ще го спалне да го видим. Ето я. Ето го. О, яки хора. Ето го, сега ще го видите. Я дай малко газ, бе, мой. Чай, че то да има такова. Чай, му активирам всички спирачки. Добре. Ето, чуйте бе. Чувате ли, бе? Чувате ли коста? Я малко да се поповозим. Малко да се повозим в този хубав Голф. Да видим. Аз ще деспална хора, хватът и някакъв да не ми я вземе. Я сега да го видим Голфа. Добре ли, лош ли? Вон как дъвче назадна. То Голф е откачен.
Чай, че той вече не знам как. Добре, добре. Опа, гледам назаде. Хубаво е това видео. Тако е това видео. Като цяло станаха доста добри. Така че късмет просто. Добре, добре. Нека сега ще я да спалне. Аз между другото имам и това Порше, което също е доста яко. Така нека да се спалнем тая. То на него повече става хареса, ама тая 500 мили. Хора, ако искате да се закупите голфа му на него, за тези, които не знаят и искат да го закупят, играта сега ще пише в коментарите и в описанието. Всъщност, колата се казва Volkswagen Gold 8, която е за 47 500 лева. Както мога да я видите, сега ще я видите. Чакайте да наближим камера. Ето я. Ето Volkswagen. Ако искате да вземете моите, отивате тук горе на мили. И ето я. Предпоследната за 500 мили. Така, аз имам всички коли до тая. Имам тая. И да, като цяло добре сме с коли. Оборудване сме с доста коли по-точно. След така пак ще я джиткам тая. Това е Range Rover, деца вика. Сега гледай само с какво е. Тук се кара най-много с 50 да кажем. Само гледайте. С колко ще кажа. Ето с 50 иска да кажа. Ето. Е така, хора, той е така да гледа, е много яко между другото. Малко само, опа, малко на 1,4 е така. Дай дома да гледате. Е така. Така. И сега отиваме в къмпинг сайда. И до вечерта, мисля, че вече почва да се стъмнява, до вечерта трябва вече да отидем в къмпинг сайда. Ние тук завиваме да бъде си в къмпинг сайда. Това път няма пропускам този тъп. този път направи тук много раз. Добре, успокой се кола. Както казах, и така са моите колеги. И да. Видеото ще приключва на 20-та минута, така че да побързаме. Ще паркираме набързо просто е така. Защото вижте, тук има черно. И да, това ще бъде от нас. Така че да, довиждане и до скоро.